Здравейте! Може би видяхте, че прочетохме декларация от трибуната на Народното събрание за тези хора, които са тук около нас. Това е така Байрибан, който стана известен от една година в публичното пространство с това, че с решение на БАБХ и Министерство на земеделието искаха да убият тяхното стадо 2200 животни, които са от много автентични български породи. И стана ясно тогава, че тези, които са взимали пробите, нямат такива... Здравейте! Може би видяхте, че прочетохме декларация от трибуната на Народното събрание за тези хора, които са тук около нас. Това е така Байрибан, който стана известен от една година в публичното пространство с това, че с решение на БАБХ и Министерство на земеделието искаха да убият тяхното стадо 2200 животни, които са от много автентични български породи. И стана ясно тогава, че тези, които са взимали пробите, нямат такива... Здравейте! Може би видяхте, че прочетохме декларация от трибуната на Народното събрание за тези хора, които са тук около нас. Това е така Байрибан, който стана известен от една година в публичното пространство с това, че с решение на БАБХ и Министерство на земеделието искаха да убият тяхното стадо 2200 животни, които са от много автентични български породи. И стана ясно тогава, че тези, които са взимали пробите, нямат такива... към болничните заведения и ръста на работните заплати в същите тези заведения. Може да си направите справка, да видите дивергентното финансиране, т.е. колко много повече се дава като финансиране от НЗОК спрямо това, което се отделя за работни заплати там. Не за допълнително материално осигуряване, а за това, което е предвидимото за основната работна заплата. На второ място казахте, че едва ли не само в България медицинските кадри с средно, специално и по-висше образование само към болничните заведения и ръста на работните заплати в същите тези заведения. Може да си направите справка, да видите дивергентното финансиране, т.е. колко много повече се дава като финансиране от НЗОК спрямо това, което се отделя за работни заплати там. Не за допълнително материално осигуряване, а за това, което е предвидимото за основната работна заплата. На второ място казахте, че едва ли не само в България медицинските кадри с средно, специално и по-висше образование само към болничните заведения и ръста на работните заплати в същите тези заведения. Може да си направите справка, да видите дивергентното финансиране, т.е. колко много повече се дава като финансиране от НЗОК спрямо това, което се отделя за работни заплати там. Не за допълнително материално осигуряване, а за това, което е предвидимото за основната работна заплата. На второ място казахте, че едва ли не само в България медицинските кадри с средно, специално и по-висше образование само към болничните заведения и ръста на работните заплати в същите тези заведения. Може да си направите справка, да видите дивергентното финансиране, т.е. колко много повече се дава като финансиране от НЗОК спрямо това, което се отделя за работни заплати там. Не за допълнително материално осигуряване, а за това, което е предвидимото за основната работна заплата. На второ място казахте, че едва ли не само в България медицинските кадри с средно, специално и по-висше образование само предложение и го казвам с ясното съзнание, защото и младите лекари го казаха, и медицинските специалисти и техните организации го казаха в комисия. Всички доктори са на това мнение. До сега това нещо не работи. Договарянето между синдикатите и ръководството на болничните заведения. И вие това нещо го подкрепихте, което е неработещо. И ние ви го казахме в комисия, че е неработещо. И в крайна сметка предложение и го казвам с
ясното съзнание, защото и младите лекари го казаха, и медицинските специалисти и техните организации го казаха в комисия. Всички доктори са на това мнение. До сега това нещо не работи. Договарянето между синдикатите и ръководството на болничните заведения. И вие това нещо го подкрепихте, което е неработещо. И ние ви го казахме в комисията, че е неработещо. И в крайна сметка предложение, и го казвам с ясното съзнание, защото и младите лекари го казаха, и медицинските специалисти и техните организации го казаха в комисия. Всички доктори са на това мнение. До сега това нещо не работи. Договарянето между синдикатите и ръководството на болничните заведения. И вие това нещо го подкрепихте, което е неработещо. И ние ви го казахме в комисията, че е неработещо. И в крайна сметка Здравейте на 27 октомври. Вие сте с Знание БГ, а с вас е екипа на БНТ Пловдив. В седмицата, която посвещаваме на народните будители, вижте какво следва в предаването. Медицински университет Пловдив отбеляза 80 години от създаването си с научна конференция и изложение на иновациите. Стартира записването за участие в конкурса Най-добър млад предприемач на Пловдив. Какви са Здравейте на 27 октомври. Вие сте с Знание БГ, а с вас е екипа на БНТ Пловдив. В седмицата, която посвещаваме на народните будители, вижте какво следва в предаването. Медицински университет Пловдив отбеляза 80 години от създаването си с научна конференция и изложение на иновациите. Стартира записването за участие в конкурса Най-добър млад предприемач на Пловдив. Какви са Здравейте на 27 октомври. Вие сте с Знание БГ, а с вас е екипа на БНТ Пловдив. В седмицата, която посвещаваме на народните будители, вижте какво следва в предаването. Медицински университет Пловдив отбеляза 80 години от създаването си с научна конференция и изложение на иновациите. Стартира записването за участие в конкурса Най-добър млад предприемач на Пловдив. Какви са Здравейте на 27 октомври. Вие сте с Знание БГ, а с вас е екипа на БНТ Пловдив. В седмицата, която посвещаваме на народните будители, вижте какво следва в предаването. Медицински университет Пловдив отбеляза 80 години от създаването си с научна конференция и изложение на иновациите. Стартира записването за участие в конкурса Най-добър млад предприемач на Пловдив. Какви са
Основните промени, заложени в бюджета, от които се очакват допълнителни приходи, е увеличението на данък дивиденд, увеличението на част от хазартните такси и вдигането на осигурителните вноски с 2% пункта. Най-много пари се очаква да бъдат получени от увеличението на осигуровките, а именно над 600 милиона евро, което съответно ще намали и трансфера от бюджета към НОИ. Ще бъдат увеличени акцизните ставки на тютюна и тютюневите изделия, откъдето ще дойдат допълнително близо 130 милиона евро. Предвижда се увеличение на заплатите в бюджетния сектор. Основните промени, заложени в бюджета, от които се очакват допълнителни приходи, е увеличението на данък дивиденд, увеличението на част от хазартните такси и вдигането на осигурителните вноски с 2% пункта. Най-много пари се очаква да бъдат получени от увеличението на осигуровките, а именно над 600 милиона евро, което съответно ще намали и трансфера от бюджета към НОИ. Ще бъдат увеличени акцизните ставки на тютюна и тютюневите изделия, откъдето ще дойдат допълнително близо 130 милиона евро. Предвижда се увеличение на заплатите в бюджетния сектор. Основните промени, заложени в бюджета, от които се очакват допълнителни приходи, е увеличението на данък дивиденд, увеличението на част от хазартните такси и вдигането на осигурителните вноски с 2% пункта. Най-много пари се очаква да бъдат получени от увеличението на осигуровките, а именно над 600 милиона евро, което съответно ще намали и трансфера от бюджета към НОИ. Ще бъдат увеличени акцизните ставки на тютюна и тютюневите изделия, откъдето ще дойдат допълнително близо 130 милиона евро. Предвижда се увеличение на заплатите в бюджетния сектор. Основните промени, заложени в бюджета, от които се очакват допълнителни приходи, е увеличението на данък дивиденд, увеличението на част от хазартните такси и вдигането на осигурителните вноски с 2% пункта. Най-много пари се очаква да бъдат получени от увеличението на осигуровките, а именно На 5 ноември здравейте с първите новини по света и у нас. Аз съм Виктор Борисов. Националният съвет за тристранно сътрудничество се събира извънредно днес, за да обсъди проектобюджета за 2026 година. Това ще е първият бюджет в евро за страната ни, която ще смени валутата си след по-малко от 2 месеца. В план сметката са заложени рекордни разходи и приходи. Очакваният дефицит в новия бюджет е 3%. Размерът на заложения нов дълг за до година достига до 10,5%. На 5 ноември здравейте с първите новини по света и у нас. Аз съм Виктор Борисов. Националният съвет за тристранно сътрудничество се събира извънредно днес, за да обсъди проектобюджета за 2026 година. Това ще е първият бюджет в евро за страната ни, която ще смени валутата си след по-малко от 2 месеца. В план сметката са заложени рекордни разходи и приходи. Очакваният дефицит в новия бюджет е 3%. Размерът на заложения нов дълг за до година достига до 10,5%. На 5 ноември здравейте с първите новини по света и у нас. Аз съм Виктор Борисов. Националният съвет за тристранно сътрудничество се събира извънредно днес, за да обсъди проектобюджета за 2026 година. Това ще е първият бюджет в евро за страната ни, която ще смени валутата си след по-малко от 2 месеца. В план сметката са заложени рекордни разходи и приходи. Очакваният дефицит в новия бюджет е 3%. Размерът на заложения нов дълг за до година достига до 10,5%. На 5 ноември здравейте с първите новини по света и у нас. Аз съм Виктор Борисов. Националният съвет за тристранно сътрудничество се събира извънредно днес, за да обсъди проектобюджета за 2026 година. Това ще е първият бюджет в евро за страната ни, която ще смени валутата си след по-малко от 2 месеца. В план сметката са заложени рекордни разходи и приходи. Очакваният дефицит в новия бюджет е 3%. Размерът на заложения нов дълг за до година достига до 10,5%. На 5 ноември здравейте с първите новини по света и у нас. Аз съм Виктор Борисов. Националният съвет за тристранно сътрудничество се събира извънредно днес, за да обсъди проектобюджета за 2026 година. Това ще е първият бюджет в евро за страната ни, която ще смени валутата си след по-малко от 2 месеца. В план сметката са заложени рекордни разходи и приходи. Очакваният дефицит в новия бюджет е 3%. Размерът на заложения нов дълг за до година достига до 10,5%.
На 5 ноември здравейте с първите новини по света и у нас. Аз съм Виктор Борисов. Националният съвет за тристранно сътрудничество се събира извънредно днес, за да обсъди проекто бюджета за 2026 година. Това ще е първият бюджет в евро за страната ни, която ще смени валутата си след по-малко от 2 месеца. В план сметката са заложени рекордни разходи и приходи. Очакваният дефицит в новия бюджет е 3%. Размерът на заложения нов дълг за до година достига до 10,5